Не стихват реакциите на политиците след решението на България да възобнови диалога с Газпром. От служебната власт заявиха, че сега не е моментът да се затваря нито една врата за доставка на синьо гориво. А част от партиите реагираха остро и заговориха за зависимост от Кремъл. Запрян Запрянов следи темата. Добър ден! Добър ден от НДК. Служебният министър на икономиката Никола Стоянов откри тук годишен икономически форум, а пред медиите коментира темата с газа. Според него пътят на диверсификацията минава през опцията Газпром и добави, че властта ще се съобрази с исканията на синдикати и работодатели за възобновяване на диалога с руската компания, за да може общата цена на газовия микс да се смъкне, тъй като без работещ парламент няма как да има компенсации за предприятията. На този фон последва и коментар от Демократична България. В писмена позиция оттам заявиха, че се обявяват категорично против възобновяването на доставки на синьо гориво от Русия за България и призоваха партиите от политическия спектър също да заемат ясна позиция. Нещо повече, според Демократична България, служебното правителство, цитирам, тласка страната неотклонно към зависимост от Кремъл. Какво отговори Никола Стоянов? Чуйте. В никакъв случай не бих нарекал това завой към Газпром. Това, което на срещата заявиха и работодателите, и синдикатите, а и истината е това, което и Министерството на икономиката подкрепя. И аз като човек от бизнеса да държим всички опции отворени. За нас не е окей да затваряме някоя опция. Диверсификация не означава да затворим едни опции и да гоним други. Диверсификация за нас означава всички опции да са отворени, да преговаряме, да доставяме по всички възможни маршрути. За това става дума. И още един нюанс, само че от политическия сблъсък между настоящия министър на икономиката Никола Стоянов и бившия такъв Корнелия Нинова, която, припомням, го свали от поста шеф на ВМЗ Сопот. Днес Стоянов по повод политическата престрелка между двамата каза, че няма да влиза в риториката на Нинова и че тя не се държи на ниво. Запрян Запрянов, благодаря ти.